Нещо, което искам да се случи в София, след това лап и някакво да се има повече Това лап е съкръщено от Fabrication Laboratory и реално приятел представлява една малка работилница, която е оборудвана с машини, с компютърно управление, които могат да произвеждат обекти с различни размери и от различни материали. И в крайна сметка целта на това нещо е, използвайки тези машини, да може да построите, да създадете почти всичко. И преди да продължи, искам да кажа, че този проект не е изобщо бизнес проект. Т.е. с него комерциална цел. Има вече много фабъл из целия свят. И те работят на абсолютно некомерциален принцип. И ще го писам малко повече нататък. Най-вече пишните машини в фабъла. Може би не да закъси малко за другите. Пишните машини в фабъла. Има 3D принтер винаги. Един лазерен гравьор. 3D плоттер. Генериран там безачка. И CNC роутер, което изобщо не знам как е на български. Машина, която реже плоскости. Струк с цифрово пробвам да променя. Не, това не е струк. Добре, фреза. Фреза, да. И тези всички неща са на съвсем ниската цена, общо на единство под 50 000 долара. Доста скъпо нещо е, но рано погледнато парите могат да се намерят. Има си достатъчно проекти и люди, които са той да дадат за такива некомерциални цели пари. И какво всъщност се прави? Каква е идеята за това блога? Не, всъщност това е без пръзе. Абе, едно от основните му идеи е, че с отворен достъп, защото всеки може да отиде, да използва машините, работи на тях, вие, бабите ви, ако ще, всеки наистина може да отиде там и да ги използва да, и да създаде нещо, като не, в крайна сметка заплаща материалите, които използва, а не плаща за да време с машина. Другото е, че е отворен дизайн, всичко, което създадете там, дизайн остава и всеки може след това да го използва, да направи същото, което си направи, пък да го надгради и така нататък. В случай, че той е някой, който иска да си запази дизайна, да направи прототип, който след това да го използва. Комерциално цели, все пак човек трябва да си плати. Това глава за ползването на машините. И също P2P обучение. Почва с една група, които изучават нещата, защото се оценява да има хора, които вече го знаят. Научават ги, обучават хората, които идват, създават се една общност около това нещо, която създава нови инновативни работи, обучават ли хора, които да ги правят и всъщност могат да се получат много, много готини неща. Да, и какво ще постигне? Създава се наистина една общност около това, която е способна да намира решение на проблеми с наистина инновативни идеи. И за бизнеса, другото, което е, се получава един малко неформален инкубатор за бизнеси, които са доста иновативни. Тази снимка е от една MakerBot. Това е всъщност една фирма, мисля, че в Масачусетс се намира. И те всъщност са почнали от FabLab, създават 3D принтер, който виждате по-малко хайванче, за под 1000 долара струва това нещо. Вече всъщност Open Source има дизайн, което означава, че може да се изтеглите, планете как да си го направите и обаче може да си го получите от тях готов. И те се го справят пари с това нещо. Много, много успешна фирма са получили благодарение на това малко. Какво си? Коя да знам? В това ставиш от идеологи. Така, това може да стане. Това е всъщност в Мадрид, това Фабулава са построили къщо, защото не им пречи. Също така в Афганистан има Фабулава и там правят wireless, не точно рутер, защото
то направо си фаща сателитни интернет, просто няма там да се ползват хората, правят такива неща в Афганистан, благодарение на това глава. Наистина, възможности са невероятни, хора, които после паскат в това глава генератори за вятър генератори. Всякакви неща могат да се правят. Единственото, което спира хората, е техното въображение и възможности. И наистина, таглайна на това глава е You can build just about anything. И всъщност, в крайна сметка, всъщност това, което правя тази презентация, защото сега съм единствен човек, който търпи това нещо. Надявам се някой, ако наистина има интерес да се съберем, да се направи един проект, да се намери финансиране и всъщност едно място, което така. Ако може да няма найем, би било направо чудесно. Но вярвам, че всъщност всички тези неща са абсолютно постижими, могат да бъдат намерени, защото идеята е има навсякъде в Афганистан, дявол, има такива, има в Кения. Там хората има нужда. Всъщност... Ние нямаме. Що не сме го направили, май нямаме. За сега. Значи сега имаме нужда. Знаете ли сега? Това е нещо, което ако се построя в Пловдив, знам, че би било една страхотна предупивка и за града, за хората. Също предполагам на хората от техническия би помогнал много. На миг, това ще е много полезно за вас. Така че включете се да направим нещо по въпроса. И така, ако има заявление и въпроси също, да, къде се правя това. Аз към въпросите, не към заявлятката. Да, заповядай. Още в началото, като казах, че тия машини струват 500 000 долара. Аз, може би, преди една година или две, не помня вече кога, говорих една много забавна лекция на Любов за България, която се казваше от нас абстракто. Нямам да се чул за нея, тук ще ти правя, ако искаш сайтове. Има ли пич в Америка, то също един пич, който решил да... Нали, се върши ядрена физика, решил, че стане земеделец. Купил си трактор. Трактор се прецакал. Това беше да се прави собствен трактор. Обаче те по-интересно. Open source трак. Да, те правят open source, обаче всичко за... Обаче по-интересно което е, че те всъщност тези машини, които ти ги показвам. Да, те искат да ги направят тях. Имат някакви направени с подръчни материали, за да може да се направи след това по-голямата машина. Знам, това го видях, но все още не са готови. Те принтера ми много далеч от аз мога. Е, принтера не, ама ти покажа снимка на фрезичка. Да, фрезичката всъщност има много хора, които си правят собствено ръчно фреза. И излиза една такава фреза, мисля, че около 5-6 хиляди долара да си направиш сам. А всъщност една такава фреза, най-добрият модел ShopBot, струва 21 хиляди долара и стига до 12 хиляди долара. Така че горе вдолу трябва. Смисъл, някакви би било по-слаба да бъде с open source инструменти, които са по-ефтини, нали? Да, би било страхотно. То трябва да разгледа. Аз казвам, че максимум 50 000 долара. Ако вземеш най-скъпия шопбот с един от най-добрите 3D принтери, излиза под 50 000 долара това нещо. Това иска да кажа. Може да се направи много по-ефтино, разбира се. Но идеята е, че веднъж имаш тези машини, за да може да почне да се правиш и фрезите и другите щуроти. Има адски много. Това са машини за производство. 50 000 долара не звучи толкова здраво. Да, всъщност тези един добър адски малко, имайки преди, че те ти позволят да правиш какво ли не. Полтера, който струва под 5000, сега беше 4000 долара. Полтера прави толкова много неща. Ами стряскаш, защото ако говорим за запад 2000 долара и за запад 300 лева, стряскаш. Да, знам. Така че скъп. Не, абсолютно. Аз какво съм говорил? Аз съм тук от вас пари, абсолютно. Не, никога не говори. Да. Става просто, че... Но да, че някой го има. Какви са възможните източници на финансиране? Ами един от източниците на финансиране, който е доста така, защото моето нещо там, но от европейски фондове има точно за създаване на... На фабула? Не на фабула, но как се нарича, какви паркове бяха? Логични паркове. То даже не съм сигурен дали не е изтекло. Да, но ако не е, трябва да бъде, защото има още едно до 2013 година, което се нарича учение цял живот се нарича.
И това финансиране е за идеята, че могат хора, които искат да развият някакви определени умения, които са извън учебна или извън университетска дейност. Примерно, ако се стане пчелар, да, има такива неща. Примерно в Англия в момента така се създават пчелари, т.е. по тази програма. Мислиш ли, че ще има достатъчно желащи, които ще кажат, аз искам да стана струга? Не, то просто дали по проекта може да има, дали проекта може да мине е въпрос. Т.е. дали искат достатъчно хора да станат пчелари в Англия? И аз не знам. Не знам, как? Но гледам, че са... Добри пари и си добри. Не, проблема не е заради парите, проблема е, че изчезват и няма пчелари, няма пчели в Англия. А знаеш ли, примерно, в те другите държави, като Кения, нали, откъде са намерени финансиране? Това ми е интересно, в Афганистан, Кения ми не е толкова. Е, как, къде са? Не, те са с повече. Макар? Не са ги намерили там, защото те са дошли някакви фундация, от тя ще направят. Ага, това е добър момент да разбереш ли с те фундация? Да, да, много добър момент. Аз... Да, малко кеш за това. Все още не съм ги разгледал точно за чекаща, особено за финансирането. Няма много време, но абсолютно постижимо е би искал да има още някой друг човек, покрива, който се зарибява това нещо и да... Да нареди си някой изобретелец и му кажи, че ще направиш трактор, може да се нави. Що? Смисъл, звучи логично. Имам още един въпрос. Като правиш нещо, нали отият някакви материали? Да, ти плаща материали. Няма как вече, то става, че... А там топът е най-мит, евентуално, ако има на дете неща. Ами има няколко идеи, но той са били парите, които са, когато човек си иска да си запази дизайна, той си плаща сума, тя влезе. Другото е, има си така, за хора, които си доста често там, членски нос, който е минимален носът, който достатъчно ще да се пази. Супер, то си такива неща. Ти ще направиш, нали, като ти казва, ветрогенератори, толкова да ти бъде без пари. Всъщност може да се направи ветрогенератори, дори са ветрогенератори някакъв стил. Къде си? Аз си имам един друг по-кадеш, по-кадечен въпрос. Значи, мислите са лесни част. Какво върху ще привлечеш хора към това? Как ще това е по-шоу до студио? Ясно е, че не всеки ще има интерес. Това, че не може хора, които биха имали интерес, каква да научат нея. Как ще го презентираш, така да се кажеш? За самото време ще ти кажа, в момента това ме звучи като лоу. Ще дойде там, така 4 месеца да уча нещо, за да ми обясняват някакви неща. Но може да се направя примерно едно болче за този стол. Знаеш, в смисъл звучи много сложно. Ами всъщност якото е, че ако искаш не да се направиш нещо, вече има адски много... Има си цяла библиотека на това блогове, всички това блогове. Си дизайнерите, които са творените, които не е платил, и си по-дължите. Те се тупат в една база данни, което си е съчвало. Може да се прави така, ще кажеш, абе аз тук сега дойдох да си направя това нещо. Отиваш, намираш си го в този дизайн, пускай го и 3D принтера, кепиш си и ти излиза, въпреки че това е доста тъпо използване на това лаба, но е възможно. А как ще кажеш хората да... Как ще изявите кулки тази? Много ли да? Как ще изявиш? Е, Мързалив? Афганистан, там има нужда хора. Винаги съм се тазвал някой, като каже българин и така. Всички хора са еднакви. И има хора, които наистина ще заедат, дори които колкото и да се опитваш да им покажеш по какъвто и да е интерес. Значи няма да им пука изобщо. Има и такива деца, като чуя, че казват, просто. Ще се натупа и то всъщност идеята на... С началото би било по-добре да няма толкова много хора, защото много или много се пък един вид опит да дойде как да се изпоорганизират. Сумата на лъка, как ще как да ползват тия машини и т.н. Да, това е факт, обаче ти не смеш да събереш някакво общо с 10 човека, които ще бъдат едно, ще ги интересува. Трябва да не има развитие общото, трябва да има нови кадри, защото... Е, да. Мисля, че един от тези хора, ако направи нещо готино, отиде и го покаже. На цели, какво си направи? Ще му ли го пласка, да няма да се лича. Еми, това си ти? Това ти кажеш? Много други хора. Също може ти казваш, че ти на някой място, но ти казваш, ще дойде. По каква причина ти може да кажеш, че е вярно и аз, че не е вярно? Да. Тоест, на основата на какво го казвам? Да, защо дойде? Знаеш какво, когато направихме, например, на път нещо? Тук, ако сега ще дойде 25 човека, бяха стоих 10 пъти. Значи, очакванията... Не, ти изказвам моята гледа. Не, не, аз знам, но не ти каза, че българина е мръзлив. Ти самия си българин, все едно говориш за себе си. Да, факт. Че си мръзлив. Правда, става това трябва. Мисля, че американците мислят по някакъв различен начин. Да, всички са така. Не мисля така, но обаче, че съм бил на 20 епизода на Хавал Смейк по Дискавери, не мога да кажа това да си направя до някакви неща.
Но номерът, че там е симляно и ти реално само стоиш и гледаш. Плюс това на хавите. Обаче хора, които имат така да ги спосърбява разни работа. Освен това Discovery е толкова повърнато нещо, че си ми казвам, там е симляно и повърнато. Та така, на хора ще се напих съм мене със сигурност, нали? Това трябва да не те интересува, но това няма нещо проблем. Веднага се казвам, че ме е много интересува, опитах се да ти изкажа някакво добро, като нещо може да хора. Едва да се опитам да изкажа пари, това нещо би изпискило някакви разходи, разбира се, си тогава нещо, по което ще ми влезе някакво потреба. Ма то можеш и да си изкажеш пари. Да, ти можеш да си изкажеш пари. Идва ти ядната идея, отиваш си там, правиш нещо по нещата, да решиш, че айде няма да си плащам да си изкъпвам дизайн си го запазваш, защото това няма да спаси, ако няма реши да го повтори. Сега на компютъра предпочитая дизайна в карта програмата и то. Както показахте на MakerBot, както ви казах, техният дизайн е абсолютно open source. Може да отиш и open source, да хардуерът или дизайн. Идеята не е просто ли написано ти стоиш с чушка по тези става, а е описано като малоумник, може да го повториш. Въпреки това си малки много трудности, които... Да. Тук нещата са, че хората са по-писматично настроени към нещата, които правиш сам. В смисъл, човека е по-оптимистично настроен към нещо, което купи и очаква от него да бъде качествено. Прави си сам. И, да, прави си сам не е нещо, което 90% на семейството би се заело. Може да спрежда. Никой няма увереност. Не мисля, че може да го направи това нещо. Някой мисли, че някой трябва до 90% да се вее там. Сега проблем е следен, че ако това нещо съществува, може да има 5 човека в този шибан град, които искат да направят нещо, но в момента няма къде да го направят, освен ако не подадат идеят си, а да решим кой да купи на хора, които имат това оборудване. Щом има такова нещо в други държави, това е успяло наше и тук може да успее. Просто го няма. Това тактика да ли съществува да имаш другите си в България? Не е така. Щом нещо е успяло, ще видиш успе и в България, мога да ти се стана за 3 минути, ще дори с 10 успешните и бъде, защото това се прави. Да кажа, не ще, ами може би. Вижте, нещо, което е за направи си сам културата, примерно в САЩ това нещо е доста консуматорско настроено общество. Няма човек си мръдне пръстно да се направи нещо, обаче последните няколко години много се развива точно направи си сам общността. Те се наричат мейкъри. И е нещо огромно, наистина вече. Списания, уебсайтове постоянно и може да намериш инструкции си направиш, каквото искаш вече почти. Включително фрезите и телепринтери и какво ли не. Но разбира се, хубаво, че имаш ти инструкции. Трябва си хора, които... Виж, аз се опитвам да ти кажа идеята ти, тъпът въпроси да ги кажа. Аз опитвам да ти кажа, трябва ти друг начин, по който да забиш хората да се вдъхат. Трябва ти конкретно, всичко звучи хаотично, трябва ти конкретно, ще направи първи български, ели какво си тази събота и неделя тук. Заповядайте хора отворен за заживаещи да гражда. Ще продължим да е тук. Не сега се сеща. Тук в Пловдив предполагам има на хард техника ми. Отиваш там и хващаш, те би трябвало да има да се заложите на стаж. Хващаш ги всички заложите и да загарваш там стаж. Вижте как бих направил точно между да се ребъдем от хора в това бъл. И първо през техническия, през тета, през механо техникума, заребят с хора и... Те са ли човека от място? Нещо, което е заложително за стаж. Не, той е задоволен пред и после отиваш и казваш, че имаме... Искаш да бъдеш при нас? Да, ела при нас! Или иди при Бай Бош там. През тази стока. Задължително ли доброволно, нали, децата, ученици, особено те по някакъв начин трябва информация да стигне до тя, сега едно тебе не знаеш, тъй като не знаеш, че има това плат. То ще е в интернет, че са тръпи, защото не можеш да се позволиш. Още повече, че после мислиш това, ако се направи някакъв тази нови. Много добър начин да се рекламираше да се измисли първоначален проект, по който се работи много сериозно. И този проект е нещо, което много хора биха се заинтересували от него. Да, както ви показах на тази къща, която беше направена в Фалова. Е вътре на Фалова, се изнесли. Направи съм всички материали, се хакнали на един площад. Това е добър начин. Те са решили точно така да популяризират Фалова, защото минават това да гледат на стъпва. Интересно изглеждаща къща и му обясняват, написано на табела, така и така, айде къде се намира това по-тамен, създаден тази къща. Можете, ако искате сами да си я изкарате също, като се направите, изтеглите дизайна и за какво да мърши. Мога ме като тази къща си ги изтегла. Нали ви хоча? Аз се решил от тази къщичката си правя. Да, има адски много начини да се популяризира това нещо, да се зарепират хора да идват.
И мислям да създадеш това много яко проект. И в какъв етап си на този проект? Тук ли ще почнеш? Честно си кажа, не съм просто. Аз си действам мой си проект, но това е нещо, което наистина искам да направя. И демо-дея звучеше като едно прекрасно място, където да го покажа това нещо и да намеря някой, който иска да се присъедини да ми направи това нещо. Добре. Аз само нещо кажа. В принцип, бих така дал съвет, не смисъл за финансирането, но действително да разглеждаш тази възможност за екофондовете, понеже в момента след последните кметски избори, или вече имаме кмет от ГЕРБ и това има тенденция да започне повече програми да се изпълняват от европейските пари. Това ще са проблем, макар че е много така нещо за ГЕРБ. Това е също. Това как и да е смисъл да бъдем с битвите. Така е, че трябва да се използват тези. Да, също е фонд. Просто цяла форма за всякакви пустоти се източват тези. Абсолютно. Абсолютно. Че за ГЕРБ, аз бих се потопил на кмета да кажа. Давайте, мамин Топчо. Да, да, да. Така че. Давай, може да го успееш. Може би. Така, по-малко, ако някой ще се заявява да се включи към моята инициатива